Човек любиви и всеподателю творче и създателю на всичко Господа Исус Христе, Боже наш, Ти си казал с Твоите уста, без мене не можете да вършите нищо. Като приемаме проче с вяра, душа и сърце това, което си Ти казал, ние се обръщаме към Твоето милосърдие. Ти си всемогъщ, правиш всичко, каквото пожелаеш. Ти помагаш на всички, които с вяра призовяват на помощ Твоята крепка десница. Затова молим Те, всеблаги, благослови доброто намерение на тези Твои чеда и им помогни в предстоящата им работа. Прати им ангел-пазител, който да възпира и отблъсква всички противодействия на видимите и невидими врагове. Дай мъдрост, сръчност и умение да лесно и успешно да свършат своята работа и да дадат добър край, защото Ти си нашият осветител и помощник и на Тебе прославяме с Твоя безначален Отец и при Светия Благ и Животворящ Твой Дух, сега винаги във вечни векове. Амин. Христос, истини Бог наш, молитва пречисти и препорочни святия своя матери и всех святих, помилуй Ти спасет нас, яко благ и човеколюбец. Амин. За мен е удоволствие да покани за приветствие министъра на регионалното развитие и благоустройство Лилияна Павлова. Ваше високо правосвещенство, благодаря Ви, уважаема госпожо кмет, уважаеми господин областен управител, дами и господа кметове, госпожо заместник министър, уважаеми колеги, уважаеми господин Глосов, уважаеми строители, радвам се, благодаря. Радвам се, че днес в този макар и студен, но слънчев ден, даваме началото на строителството на този изключително важен пътен участък, този изключително важен проект, а именно проекта за изграждане на северната скоростна тангента на София. Проект, който е важен от стратегическо значение за столицата, за икономическото развитие на града, неговото разширение. Аз възприемам тази тангента като една не само тангента, това е едно вътрешно околовръстно, да го наречем, на града, който връзва кварталите, разширението на града в тази посока от една страна, от друга страна изграждането на тази северна скоростна тангента, тези 17 км ще даде възможност трафика, който минава през града, около града и населените места да бъде изведен, да бъде осигурено максимално безопасно, безаварийно движение. По протежение на тангентата ще има много съоръжения, на 18 съоръжения, пътни връзки, пътни възли, с които да осигуриме възможност все пак да за движение на живеещите в този регион, което също беше поето от нас като допълнителен ангажимент. Този проект има дълга история. Историята започва с това, че той е подготвен за финансиране преди години, да бъде финансиран по програмата, по оперативна програма Транспорт. Поради недостатъчен ресурс, този проект в последствие е прехвърлен и одобрен за финансиране по оперативна програма Регионално развитие 2007-2013 година.
И една година и половина след като проектът е одобрен за финансиране, имаме избран изпълнител, проектът беше замразен. Радвам се, че размразяваме година и половина по-късно строителството на този проект. Започва. Строителните работи започват от днес нататък и в следващите месеци се надявам до декември да бъде съществено завършена максимална част от този проект, за да можем в максимална степен да усвоим наличния ресурс от 180 милиона лева, стойността на проекта на изграждането на този важен обект. Използвам случай да благодаря на екипа археолози, който ще работи паралелно с строителството, което започва днес, тъй като вие знаете, че този проект има и огромното предизвикателство на много отчуждения, които трябва да бъдат направени. Голяма част от тях все още предстоят. Затова започваме днес с строителството на първите почти 3 км. Още толкова ще започнем буквално в следващите седмици. Паралелно с това на останалата част от трасето ще работят на 3 археологически обекта археолозите, с които имаме добро разбирателство, координация, за това заедно в един добър план график да се извършат и археологическите проучвания, за да се освободи в максимална степен терена, върху който ще се работи. Паралелно с това ще довършим отчужденията. Има 193 заявления с възможността, която ние дадохме да се споразумеем извън съдебно с всички живеещи, всички притежаващи имоти по трасето. Така че се надявам, че ще постигнем успешно и тези споразумения. Паралелно да приключим процедурите, които имаме съдебни. Стойността на отчужденията е много висока. Около 20 милиона ще струват извън самото строителство тези отчуждения. Голяма част от тях ще се финансират по оперативната програма. Така че се надявам, че всичко с една много добра организация на екипите, на пътната агенция, на строителите, на археолозите, със съдействието и на надзора, да успеем да се справим с това сериозно и огромно предизвикателство пред нас, започвайки именно и в макар и студеното време да работим от сега, за да наваксаме огромното накъснение от година и половина, с което трябва да успеем. Пожелавам успех на строителите. Искам да връча на инженер Лазаров, защото строим с документи, разрешение за строеж, да строите качествено и безпроблемно и да реализирате този проект. Заповядайте, инженер Лазаров. Да давам думата на кмета на София Йорданка Фандъкова. Благодаря ви, уважаема госпожо министър, госпожо заместник министър, инженер Лазаров, господин Глосов, господин областен управител, уважаеми отци и колеги кметове, далече сте застанали, а всъщност сте бенефициентите, ако мога така да кажа, от името на гражданите и живеещите в северните територии на София. Искам да благодаря на първо място на целия екип, на правителството на господин Борисов, което проявява разбиране за ролята и мястото, европейско разбиране за ролята и мястото на столичния град в развитието на цялата страна. Това е поредния обект, поредната инвестиция в столичната община от страна на държавата с европейски средства и това се дължи на не само на разбирането, но и на усилените действия на този екип. Аз вярвам, че този проект, който стартира днес, ще завърши в възможно най-кратки срокове, защото вярвам на този екип, на екипа на госпожа Павлова, на екипа на инженер Лазаров. Това са същите тези хора, които работиха по Южната дъга, които работиха за старта на Западна дъга и които работиха по Софийски околовръстен път гара Яна, участъка, който беше пуснат преди известно време и който вече забравихме, че се е строил. Тоест, когато започне един обект, аз вярвам, че той ще свърши, затова не завиждам на строителите. Те ще бъдат поставени под много сериозен натиск от страна на възложителите и така трябва да бъде, защото това е много дългоочакван обект. Той е дългоочакван от всички нас, от жителите на тези квартали. Той ще съкрати с 8 км придвижването по Северна дъга. Знаете, че там движението, особено в зимните месеци при снеговилеж, е наистина много тежко. И това е не просто спестени средства, това са спестени вредни емисии, които са на територията на столичната община. Наш основен ангажимент е работа за чистотата на въздуха и удобството. И на последно място, но не по важност, това е възможността от следващата година за истинско развитие, дългоочаквано развитие на северните зони на София. Това е възможността за развитие на града,
както в икономически план, с инвестиции в промишлените зони, така също и за жилищно строителство, ниско жилищно строителство, извинявайте, което е предвидено по плана на София. Така че пожелавам наистина много здраве и много упорита, сериозна работа, а в контрола не се съмнявам, като познавам и госпожа Павлова, и господин Лазаров. Ако ви върна днешния проект, ако не беше замразен, щеше ли вече да е готов? Кога бяха сроковите предишни? Ами всъщност да, проектът можеше да е започнал началото на 2014 година. Горе-долу преди една година със сигурност реално строителството е могло да започне, но поради проблемите с отчужденията виждаме как всъщност го започваме като строителство година по-късно или общо година и половина с проектирането и определенето на парцеларен план, отчуждение и така нататък. Госпожо Вендакова, и проекта. Не, няма да оскъпи проекта. Тук говорим за правилна организация, технологична организация на строителя да извърши работа. Аз затова казах не случайно, съществено завършен трябва да е със сигурност до декември, защото такъв е срока на проекта и такава е допустимостта на разходите. Каквото не успеят строителите поради може би включително зимни условия да довършат, ще го довършваме и през следващата година имаме право, но то ще е от частта на съфинансирането. Това е съществено завършен. То ниво на завършване същественото е да може да пропуска движение, всички елементи на пътната инфраструктура да бъдат изградени. Евентуално, ако има допълнителна инфраструктура, говорим за инженерни мрежи, които да бъдат премествани, което е извън трасето за движение, това е останалата част след същественото завършване. Може би не казахме, че всъщност движението ще се осъществява в три ленти в посока, освен на аварийната, така че това ще е 6-лентово движение, широк габарит на това трасе и всъщност тази тангента е и връзката между магистралите Тракия и Хемус от една страна и бъдещата магистрала Живот и здраве, която предстои да строим, София Калотина, всъщност да бъде връзка между четири магистрали Люлин, Тракия, Хемус и бъдещата София Калотина. Госпожо Павлова, вие заедно с госпожа Фандъкова, кмета на София, сте сред дамите отличници в ГЕРБ. Какви съвместни усилия ще положите с нея, за да станат София и България отличници в Европа поне в едно нещо? Усилията, които полага всяка от нас в своите компетенции, продължават всеки ден по изграждането на инфраструктурата, защото най-важното е да градим и да гледаме напред. Госпожо Павлова, кои са конкретните населени места, през които минава северната тангента, как ще бъдат обезщетени собствениците? Инженер Лазаров ще ви ги каже. Тя затова е кръстена тангента. По принцип този пътен участък тангира на няколко землища като урбанизирани територии. Това са Враждебна, Световрачене, Бенковски, Илиенци и Требич. И след това е връзката отново в околовръстния път или там, където ще приключи Западна дъга 2. Обезщетенията към собствениците върват в две посоки. Знаете, преди около може би 2 месеца, Министерски съвет, за което благодарим изключително много, даде мандат на пътната агенция да преговаря с собствениците по споразумение по отношение на обезщетяването на земеделски земи, за да може все пак наистина да постигнем споразумение, да ги обезщетим по един справедлив начин. Имаме към настоящия момент 193 заявления от тези близо 350 собственици, нали, които жалеха по принцип решението на Министерски съвет за отчуждаването. Така че се очаква там да нямаме никакви проблеми, а в останалите участъци продължават решенията на Висшия административен съд, който е компетентен по решаването на спорните въпроси. Е много важно да отбележим, че всъщност цената, която беше определена от предишното правителство по методиката, беше 20 стотинки. С решението и с мандата, за който Министерски съвет взехме, дадохме мандат преговорите да се води цената да бъде увеличена до 20 лева, за да е справедлива цена за средно, като средни цени на имоти в тези региони, в тези квартали, които споменахме. Това е много важно. Има ли вероятност проектът да бъде провален заради несключени споразумения с някои собственици? Не, няма. Има заявления, които са дадени, а с останалите собственици реално решенията, които съда трябва да вземе след като облегчен вече режима, тъй като наистина те бяха заляти от дела, в момента се изтеглят напред, така че да бъдат взети в решението в рамките на до месец март.